Добър вечер, това са централните новини на телевизия Европа. В началото нека видим по-важното от деня накратко. Ураганен вятър преобърна автомобили, събори дървета и покриви. Протест против Истанбулската конвенция, споровете за и против документа продължават. Ръст от 120% в продажбите на електромобили у нас. Оранжев код за бурен вятър беше обявен днес за 4 области в страната. Това са София-град, Враца, Кърджали и Хасково. Най-сложна е ситуацията в столицата и в Врачанска област. Само до 16 часа в София са подадени над 50 сигнала за щети, нанесени от силния вятър, най-вече за паднали клони и дървета, но и за билбордове. Най-сериозният инцидент е от улица Пиротска, където метална обшивка на покрив падна върху пешеходна зона. Пострадали няма, но подробности за този случай, както и за проблемите, които силният вятър създаде в столицата, сега ще разберем от репортера ни Ани Балджиян, която се намира на улица Пиротска. Добър вечер, Ани. Каква е ситуацията там в момента? Ани, на цял екран. Да говори ли? Здравейте, намирам се на улица Пиротска. В 15 часа тук е станал инцидент. Виждате тази ламарина тук, която вече е складирана в този бус. Всичко това е хвръкнало буквално от силния вятър от пететажната сграда, която се намира тук зад мен. Можете да видите, камерата ще покаже сега. Това е сградата, където показва камерата. Това е сградата, откъдето ламарината е изхвърчала и буквално се ударила в сградата отсреща. Ударена е и климатика в непосредствена близост. Тук е било нещо страшно, разказват очевидци. Цяло чудо е, че няма пострадали. Силният вятър в момента тук е утихнал, но хората в съседство от магазините, тъй като това е оживена търговска улица, все още си спомнят с стрес случилото се. Здравейте, добър вечер. Вие сте станали очевидци на всичко това. Какво видяхте? Аз първо видях само една сянка как пада и казах на колежката, дай веднъж, и то се чу като с едно самолет. Много силно падаше. И казах на колежката да влиза отзад, защото не знаех, видях само хора как тичаха. Имаше ли хора на улицата по това време? Да, много. Имаше доста. Видях три деца и ми стана лошо, като видях това как пада, и добре, че беше дървото. Всъщност цялата тази ламарина прехвърча от едната сграда в другата. Ето там. Една по една, ако обичате. Добре. Оттам, като оттам пада и се удря тук горе в климатика, и след това дървото я задържа малко, нали, да избягат хората. Цяло чудо е, че няма пострадали. Абсолютно. Точно така. Чухте какво се е случило. Около 15 часа е станал този инцидент. Между другото, в столицата имаше десетки сигнали днес заради силния вятър. Не успяхме да заснемем и много паднали дървета, които препречваха пътища. Имаше и много задръствания заради това. Господин Димитров е вече до мен от столична община. На колко аварии днес се отзовахте? Днес имахме над 35 сигнала. В повечето са отломки от фасади на жилищни кооперации. Имахме 9 сигнала за паднали дървета, препречили пътни платна. Заедно с колегите от пожарна безопасност и защита на население успяхме да обработим всички сигнали. Тук беше на Пиротска най-тежката ситуация, в която се наложи екипи на пожарната и наши да обезопасиме сград от горната част, където остана едно висящо парче от ламарината. Как е станало така, че тази ламарина, виждаме какво голямо количество е, как така просто е прехвърчала? Това, което аз видях на покрива, не е добре закрепен. Може би силният вятър, който се е оказал също причината, но просто това, което е видяно, паднало за щастие, няма пострадали. Иначе виждате колко над 200 квадрата от ламарините са паднали. Всъщност казахте, че е било нещо страшно тук. Да, това, което заварихме, беше наистина страшно и опасно за хората. Затова бързичко оградихме периметъра, така че не преминават хора, и обезопасихме покрива. Това ли беше най-сериозният сигнал към този момент в столицата тази вечер?
Да, този. Имахме още един-два сигнала, които са паднали дървета на жици на ЧЕС. Така че сме отстранили абсолютно всичко. За момента обстановката е нормална. Казахте, че не сте били предупредени от метеоролозите за този силен вятър? А, ние получаваме прогноза за вятъра. Просто на места имаше по-силен вятър. Не, че не сме предупредени, но просто на места се оказа по-силен вятър. В южните райони, ние докато действахме, се оказа, че и в център също е силен вятър. В момента се надяваме да е всичко спокойно. Благодаря ви, дано да нямате повече работа през днешния, а и през утрешния ден. Колеги, това беше от улица Пиротска, където около 15 часа, както вече ви информирахме, около 200 квадрата от ламарината от едната сграда прехвърча към другата и се сгромолясва тук на улицата. Няма жертви, няма пострадали. Благодаря ти, Ани Балджиян, на живо от улица Пиротска. Сега към Враца, където ураганният вятър нанесе сериозни щети също. 3 камиона бяха обърнати на пътя Враца-Мездра. Това съобщават от областната дирекция на МВР. В града поривите на вятъра достигнаха рекордните 115 км в час. 3 села от общината са без ток. В 4 населени места има прекъсване на захранването в отделни квартали. Пречупени са дебели дървета, като на места те са паднали върху паркирани автомобили или затрудняват пътния трафик. Бурята се бори и керамиди от покривите, отнесе ламарини, обърна спирки на градския транспорт, отмести и преобърна контейнери за отпадъци. Има данни за поне няколко души, които са ранени от падащи предмети и са транспортирани до Центъра за спешна помощ. Всички екипи на пожарната и полицията, както и на БКС, са се включили в отстраняването на щетите. В община Враца извънредно бе свикан кризисен щаб. Движението по пътя Враца-Мездра беше ограничено за няколко часа, след като ураганът преобърна и лекотоварни автомобили. Кметът на Враца Калин Каменов излезе с апел към гражданите в социалните мрежи да ограничат излизането навън и да преустановят движението с личните си автомобили на територията на цялата община. Вятърът събори топола и върху главен път Е-79 край Благоевград. Предупреждението към водачите на всички автомобили е да се движат с повишено внимание и съобразена скорост заради силния вятър, който на места достига 100 км в час. И към едно бедствие, но във Франция, нивото на река Сена в Париж се покачи отново, като нараства рискът от наводнение на къщи и магазини в някои предградия. Нивото в петък бе 5 метра и 36 сантиметра, в събота се очаква да достигне 5 метра и 80 сантиметра. Това съобщиха от парижкото кметство. За районите около Сена и нейния приток Марна е обявен оранжев код за опасност от наводнения, включително за предградието Горне-Сюр-Марн, където водите прехвърлиха под отпорна стена. Там местните власти са в готовност да евакуират населението. Около 80% от Горне-Сюр-Марн са наводнени, като 500 жители на района трябва спешно да се преместят. Вижикру, организацията, която следи наводненията във Франция, докладва за бавно намаляване на нивата на Сена от техния пик в понеделник, 29 януари. Земетресение с магнитуд 4,5 по скалата на Рихтер бе регистрирано в Хърватия. По данни на Европейския сейзмологичен център, трусът е с епицентър на около 35 км югоизточно от Сплит. Дълбочината му е 10 км. Земетресението е станало малко преди 14 часа местно време и е усетено и на територията на Босна и Херцеговина. Няма данни за пострадали и материални щети. А у нас пред парламента отново се проведе малоброен протест срещу ратифицирането на Истанбулската конвенция. Въпреки всички уверения, че чрез нея не се въвеждат трети пол и еднополови бракове, както и че няма да се изучават нови роли на мъжете и жените в училище, протестиращите остават против документа. Припомняме, че в защита на Истанбулската конвенция преди седмица се обявиха и над 100 университетски преподаватели. Около 100 души излязоха на протест пред Народното събрание с искане Истанбулската конвенция да не бъде ратифицирана. Въпреки всички уверения в обратното, те твърдят, че документът променя основни разбирания за пол.
Това е моята дъщеря до мене. Те са в училище, в ученическа възраст и не съм съгласна в училищата да изучават, че пола е социално изградена роля. Конвенцията уше за защита на жените, обаче се въвежда едно специално там замъглено, но все пак ясно определение, че жена е не физическият мъж или жена, жена е това, който избере социалната роля на жена. Противниците на Истанбулската конвенция са разделени дали трябва да има референдум или не. Обединени са единствено около мнението, че провеждането му ще струва твърде много на бюджета. Очевидно този въпрос няма да може да бъде решен еднозначно в Народното събрание и обществото е изключително разделено на тази тема. Считам, че следва да бъде направен референдум, именно за да бъде ясно какво мисли обществото на тази тема. Не е нужно да се стигне толкова далече и да се изразходват толкова много енергия и средства от страна на държавата само за това нещо, което не си заслужава според мен. За следващата демонстрация протестиращите смятат да играят всенародно хоро. Нератифициране на Истанбулската конвенция ще означава, че жените няма да имат инструментите за защита, които им предоставя документа. Това заяви за Радио Фокус депутатът и председател на Партията на европейските социалисти Сергей Станишев. Според него дебатът за конвенцията се е превърнал в страстна дискусия, боравеща за политически цели, със страховете на хората, а не с факти. Станишев изрази своето притеснение и от позицията на държавния глава. Първо, когато се казва, че борбата с насилието над жени е работа само на полицията, просто не отговаря на никакви реалности. Второ, когато отхвърляш международни конвенции с такава аргументация, всъщност показва непознаване на философията на международните отношения, касаещи правата на човека, и това е меко казано притеснително, каза Станишев. По думите му, международните конвенции целят да имат ангажимент за трайна политика, за да постигнат и трайни резултати. Правителството на Жан Виденов в оставка взима няколко решения, с които е щяло да позволи на Москва да овладее контрола върху всички съществуващи транзитни магистрални газопроводи у нас и правото за изграждане на нови. Това е планирано да стане чрез небезизвестната компания с мажоритарно руско участие Top Energy, която е трябвало да ги придобие на концесия за срок от 35 години. Това разкрие в предаването документите Антон Тодоров. Ето и подробностите. В края на 1996 година правителството на БСП в оставка с премиер Жан Виденов стартира процедура за отдаване на концесия за 35 години на всички транзитни магистрални газопроводи в България. За концесионер е трябвало да бъде избрано дружеството Top Energy, което по това време вече е с мажоритарно руско участие, разкри в предаването документите Антон Тодоров. На него е трябвало да бъде предоставено и правото за пренасене на руско-синьо гориво по транзитните газопроводи. Top Energy е щяло да получи и правото на строеж на всички нови транзитни магистрални газопроводи, както и правото за пренос на руски природен газ по тях. Ефектът от действията на кабинета на Виденов идва още през януари 1997 година, когато ръководството на Булгаргаз се опитва да влезе в преговори с Газпром по условията за доставки и транзит на природен газ през годината. Руската страна се позовава на решенията, взети от правителството на БСП в оставка в края на 1996 година и заявява, че българската газопреносна мрежа вече не е собственост на Булгаргаз и няма защо изобщо да се водят преговори. Дружеството Top Energy, учредено на 19 май 1995 година с председател Андрей Луканов по силата на спогодба между България и Русия, подписана в Москва в последния ден от управлението на правителството на Любен Беров през октомври 1994 година. По силата на спогодбата България поема ангажимент да участва с 50% от капитала в създаване на българо-руско дружество за строителство и експлоатация на българските магистрални газопроводи. Първоначално Булгаргаз и Газпром притежават по 50% от собствеността на капитала, но през декември 1995 година с решение на кабинета на Жан Виденов е променен акционерният състав, като с 8,25% от капитала се здобиват мултигрупи Овергаз Инк, Булбанк и първа част на банка с по 3,2%. Химимпорт получава 2% дял. За Булгаргаз остава 25,1%. Участието на Газпром в Овергаз нарушава баланса 50/50 между България и Русия. Така Газпром получава контрола, тъй като допълнително притежава 50% от Овергаз Инк.
През март 1996 година Жан Виденов подписва в Москва меморандум за сътрудничество в топливно-енергийната област между България и Русия, а две седмици по-късно изпълнителният директор на Top Energy се обръща към правителството на Жан Виденов с молба да открие процедура за предоставяне на концесия върху всички транзитни газопроводи и всички дейности по транспортиране на съхранение на руско синьо гориво. Това е изпълнено в края на същата година от правителството на БСП в оставка. Top Energy не успява да вземе на концесия българската газопреносна мрежа, тъй като процедурата е спряна месец и половина по-късно от служебното правителство на Стефан Софиянски. България е на 47-мо място в света по икономическа свобода. Това показват резултатите от ежегодното изследване на американската фондация Heritage. Индексът на икономическата свобода на България е оценен на 68,3 точки от 100. Страната ни е покачила своя резултат с 0,4 пункта спрямо предходната година. Причини за това са подобряването на финансите и съдебната ефективност. България е на 23-то място сред 44-те страни в Европа и общият резултат е малко под средния за региона, но значително над средния за света. За да се постигне преход от централизирана планирана икономика към по-либерална и пазарно ориентирана, правителството предприе значителни реформи, които включват приватизация на държавните предприятия, либерализация на търговията и укрепване на данъчната система. Държавният дълг е добре управляван, заявяват от фондация Heritage. Страната изпреварва по индекс на икономическа свобода повечето съседи. За сравнение, Турция е на 58-мо място, а Сърбия на 80-то. Хонг-Конг за 24-ти път беше признат за най-свободната икономическа зона в света. Индексът на икономическа свобода е оценен на 90,2 точки от 100 възможни. На второ място е Сингапур с 88,8 точки. В първата шестица попадат още Нова Зеландия, Швейцария, Австралия и Ирландия. САЩ са на 18-то място в класацията, а Русия на 197-мо място. На последните три места в света са Куба, Венецуела и Северна Корея. В момента България е отличник по външни и вътрешно-икономически показатели. Според икономиста от КНСБ Любослав Костов, няма пречки за приемането ни в чакалнията на еврозоната и вероятността това да се случи до юни месец е голяма. Икономическият ръст на България е сред най-високите в Европейския съюз, сочат последните данни на Евростат. Страната ни е на четвърто място след Румъния с 3,9%. Процентът при северните ни съседи е 4,8%. На първо място е най-малката страна, член на Европейския съюз – Малта с 5,5%. Втора – Ирландия с 5,1%. Зад нас се нареждат Испания, Словакия и Швеция с по 3,3%. Това е един от основните показатели, които доказва, че сме готови за приемане в чакалнята на еврозоната, убедена икономистът от КНСБ Любомир Костов. В момента много и външни, и вътрешни предпоставки са на лице. България отбелязва един от най-високите икономически ръстове в целия Европейски съюз. Ние сме отличник по повечето макроикономически показатели, председателство на Европейския съюз. Всичко това би ни помогнало да ни приемат в момента. А как ще се отрази на икономиката? Естествено, че положително, защото ние така ли не, че ги изпълняваме тези критерии заради валутния борд. Костов подчерта, че влизането в чакалнята вече е изцяло политически въпрос и щом финансовият министър Владислав Горанов обяви официално, че ще подаде молба за приемането ни в чакалнята през юни. Вероятно имаме уверението, че тя ще бъде приета. Ние няма да подадем молба за членство, ако предварително не са ни казали, че тя ще бъде приета. Иначе рискуваме, така да се каже, да уроним собствения си авторитет пред Европа. И що министър на финансите заявява готовност да подаде такава молба, значи предполагам, че са водени някакви предварителни преговори на политическо ниво. Ако бъдем приети в чакалнията на еврозоната, не означава, че приемаме еврото автоматично. Страната ни ще има 2 години подготвителен период, през който нищо не се променя. Според икономистът на КНСБ, фактът, че България вече 20 години е във валутен борд, ще улесни прехода към еврото. Продажбите на електромобили в България нарастват с 120% за година. Това показва данните на Асоциацията на европейските автомобилни производители. През 2017 година у нас са продадени 1301 автомобила на алтернативно гориво. От тях колите задвижвани само сток са 106 броя, останалите 1195 са хибриди. За сравнение, през 2016 година у нас са продадени 590 подобни коли. Така ръстът в продажбите им е 120%, показват данните на Асоциацията на европейските автомобилни производители. В Европейския съюз продажбите на електромобили и хибридни коли през 2017 година
година нарастват с 40 на 100 до 850 000 броя. Най-много продажби на коли с алтернативно гориво са отчетени в Италия – над 230 000 броя, Великобритания – 119 000, Германия – 117 000 и Франция – под 106 000. Най-малко коли с алтернативно гориво са закупени в Латвия и Литва, съответно 492 и 767. Автомобилите с алтернативно задвижване представляват дял от близо 6 на 100 от пазара на нови коли в Европейския съюз през 2017 година, като електрическите превозни средства са 1,4% от общите продажби. Експертите подчертават, че хибридните автомобили изхвърлят едва 75 грама въглероден двуокис на километър. Освен това, при шофиране в електрически режим автомобилът не произвежда абсолютно никакви вредни емисии. Това са централните новини на телевизия Европа. Ето още акценти в емисията. Най-малко 6 души бяха ранени при серия от стрелби в италианския град Мачерата. Съединените щати ще модернизират ядрения си арсенал. Най-малко 6 души бяха ранени при серия от стрелби в италианския град Мачерата. 28-годишен мъж е открил огън от движеща се кола на различни места в града. BBC съобщава, че задържаният от полицията е идентифициран като Лука Траини. По време на ареста той е бил с завързано италианско знаме на врата си и е направил фашистки символ. Преди година е участвал в местни избори от антимигрантската партия Северна лига. Всички ранени са чужденци, един от пострадалите е в критично състояние. Според местни медии, ранените са чернокожи имигранти. Стрелбата е започнала в 11 часа местно време, а извършителят е заловен 2 часа по-късно. Кметът на Мачерата предупреди гражданите все още да не излизат от домовете си. Двама цивилни са били убити в Южна Турция, а 11 са ранени при ракетен обстрел от територията на Северна Сирия, съобщава агенция Доган. Ракетите са попаднали в окръзите Килис и Хатай. Турският премьер Бинали Йылдырым заяви, че 82 ракети са били изстреляни от сирийските кюрдски милиции към Турция през последните 12 дни, откакто Анкара започна военна операция в контролирания от кюрдите район Африн в Северна Сирия. Същевременно представител на кюрдските сили за защита на народа в Африн отрече те да са обстрелвали цивилни в Турция. Сирийският център за наблюдение на човешките права от своя страна съобщи, че 68 цивилни, включително 21 деца, са били убити в Африн в рамките на турската операция Маслинова клонка. Анкара отрича да има цивилни жертви. Съединените щати ще модернизират ядрения си арсенал с оглед на новите заплахи пред страната. Това се казва в актуализирания преглед на ядрената доктрина, изготвен от Министерството на отбраната. Русия се посочва като основна заплаха, която е увеличила ядрените си способности. Не са пропуснати и Китай, Северна Корея и Иран. Загрижени за растящите тактически ядрени оръжия на Русия, Съединените щати ще модернизират своя ядрен арсенал по суша, море и въздух, заявиха висши представители на Пентагона и Държавния департамент. Това може да повиши риска от сблъсък между двете световни сили, смятат анализатори. Този преглед е съвместим с американските ядрени политики от края на студената война. Той потвърждава, че фундаменталната роля на ядрената политика на Съединените щати е сдържане и продължава чистият ни ангажимент към неразпространението и контрола върху оръжията. Същевременно светът днес изглежда по-различно. Появиха се нови предизвикателства. Затова актуализираната доктрина трябва да отговори на новите предизвикателства адекватно с засилване на капацитета за ефективно спиране. Прегледът на ядрената доктрина ясно посочва, че Русия трябва да бъде убедена, че ще понесе неприемливо тежка цена, ако заплаши дори с ограничена ядрена атака в Европа. Северна Корея също се посочва като явна и сериозна заплаха за Америка и съюзниците й. Русия запазва голям запас от нестратегически ядрени оръжия и продължава да модернизира ядрения си арсенал и стратегическите си системи. Китай също модернизира и разширява ядрените си сили. Двете страни оспорват свободният и отворен международен ред. Други неприятелски режими и врагове на нашата страна поставят живота ни в риск, разработвайки ядрени оръжия. Сред тях са Северна Корея и Иран.
Прегледът на ядрените политики, направен от Пентагона, посочва, че при евентуална ядрена атака срещу Съединените щати, това ще бъде краят на режима на Ким Чен Ун. Съединените щати искат да се снабдят с нови ядрени оръжия с слаба мощност в отговор на превъоръжаването на Русия, според новата ядрена доктрина. Страната ще модифицира малък брой балистични ракети, способни да носят ядрени бойни глави, които се изстрелват от подводници. Задълбочава се разривът между американския президент Доналд Тръмп и Федералното бюро за разследване, след като Конгресът публикува паметна записка от изслушванията за руската намеса в президентските избори. Председателят на Комисията по разузнаването в Камарата на представителите Девин Нунес отрече да е чел класифицираните фрагменти от документа. Тръмп определи случващото се като позор. Председателят на Комисията по разузнаването в Камарата на представителите заяви, че не е чел бележките под линия и поверителните абзаци за шпионската дейност на ФБР в паметната записка, която бе публикувана след разрешение на президента Доналд Тръмп. Тя е била изготвена от Комисията по разузнаването и в нея се хвърля сянка на съмнение върху действията на Федералното бюро за разследване и Министерството на правосъдието в разследването на руската намеса в президентските избори през 2016 година. Самият Девин Нунес твърди, че не е чел класифицираната информация. Не съм чел приложенията по закона за наблюдение на чуждестранни граждани към паметната записка. Това е една от фалшивите новини, които се възпроизвеждат в публичното пространство с определена цел. Имахме споразумение с Министерството на правосъдието, един член на нашата комисия и двама следователи от Министерството да прочетат и направят анализ на документа. Най-добрият човек за тази цел от Комисията по разузнаването беше републиканецът Трей Голди, който е имал дълга кариера като федерален прокурор. След това на база прочетеното информирахме останалите членове на комисията. Паметната записка се твърди, че решението за наблюдение на бившия съветник на Тръмп по време на предизборната кампания Картер Пейдж се основава на недоказано досие, събрано за американския лидер, което частично е финансирано от президентската кампания на Хилари Клинтон. Мисля, че случващото се в страната ни е позорно. Много хора трябва да се чувстват засрамени. Понеделник вечерта Комисията по разузнаването изпрати документа на Белия дом, давайки време на Тръмп да реши дали да го блокира или да го разсекрети. Демократите вече поискаха оставката на Девин Нунес. Директорът на ФБР Кристофър Рей защити действията на своите подчинени в ранните етапи на разследването на руската намеса в американските избори. Той вече се противопостави на разсекретяването на паметната записка. Кремълският списък, който съдържа имената на 210 руски високопоставени фигури и олигарси, е опит на американския президент Доналд Тръмп да покаже, че не е избран за държавен глава с намесата на Кремъл. Това коментираха пред телевизия Европа бившият заместник министър на външните работи Владимир Кисьов и анализаторът Иво Инджев. Те са категорични, че така нареченият списък Путин няма да повлияе по никакъв начин на президентските избори в Русия през тази година. Ефектът според тях ще е върху диалога между Вашингтон и Москва. Списъкът Путин, който съдържа 210 имена на руски високопоставени фигури и олигарси, е съставен от Министерството на финансите в САЩ с цел американският президент Доналд Тръмп да покаже, че не е избран с помощта на Москва. Това мнение изразиха пред телевизия Европа бившият заместник министър на външните работи Владимир Кисьов и анализаторът Иво Инджев. Те смятат, че с документа Тръмп се опитва да покаже, че ще следва външна политика, при която Русия ще се разглежда като съперник и дори враг на щатите. Тръмп се опитва да покаже, че не е руски агент, казано най-общо. Акцентът му е демонстрацията на воля от страна на американската администрация да се противопостави на трайната тенденция в Русия. Русия да се разпорежда във външно-политическата сфера по начин, по който никоя друга държава в крайна сметка в света не си позволява да отидеш да анексираш територията на една чужда държава. Не ме изненадва и като ход, защото Тръмп след всичките тия обвинения за подкрепата от Русия за изборната победа, няма други ходове, освен да показва и пред своите съпартийци, пред републиканци и демократи, че ще продължи политиката спрямо Съветския съюз, даже в неясен вид, както виждате, 210 души списък, за които казват да не хем да са за
влиза в списъка за санкциите, хем да не се прилагат още, когато му дойде времето. Кремълският списък излезе само 2 месеца преди президентските избори в Русия. Документът обаче няма да повлияе на хода от вота, категорични са експертите, тъй като преизбирането на Путин за 4-ти мандат е предизвестено. Вероятно, американската администрация и поради тази причина също така е решила в момента да не използва допълнителни лостове за натиск върху Путин, тъй като той ги употребява в своя полза в предизборна обстановка. Това няма да повлияе въобще на изборите в Русия. Напротив, част от тези имена, които са в този списък, излезна веднага с опровержение на част от имената, че нямат нищо общо, че сами си направили бизнеса, не са обкръжението на Путин. Припомням ви, че преди няколко дни в предаването «Свободна зона» с Георги Коритаров, руският публицист Андрей Пионтковски обяви, че държавният секретар на САЩ Рекс Тилърсън е подменил кремълския списък. В него първоначално е трябвало да има само 40 имена, които обаче са разширени на 210, за да се размие отговорността за руската намеса по време на президентските избори в щатите през 2016 година. Основните политически сили в Италия представиха символите си за изборите в началото на март да демонстрират разнообразие от послания. Гражданите на апенинската държава имат малко повече от месец, за да решат какъв парламент да изберат. Социологическите анкети показват, че десноцентристския блок, обединен около бившия премиер Силвио Берлускони, има най-големи шансове да получи мнозинство. Политическите партии в Италия представиха официалните си символи за изборите на 4 март. Емблемите и имената на партиите, движенията и коалициите бяха регистрирани в Министерството на вътрешните работи. Италианците разполагат с 1 месец, за да обмислят за кого да гласуват. Изборът им се свежда до 2 големи коалиции – дясноцентристката и лявоцентристката и популистското движение 5 звезди, което към момента събира най-голяма единична подкрепа. Смятам, че най-вероятно ще имаме фрагментиран парламент след изборите, но не е изключено дясноцентристските партии да получат пълно мнозинство. Берлускони се представя добре и със сигурност ще бъде един от ключовите играчи в следващия парламент, независимо от ролята му. Последни проучвания на общественото мнение показват, че дясноцентристския блок включва Форца Италия на Силвио Берлускони и крайно десните партии Северна лига и Братя на Италия, изпреварва управляващата демократическа партия и движение 5 звезди. Това обаче не означава, че коалицията ще получи автоматично парламентарно мнозинство. Повечето италианци не са убедени, че изборите ще донесат политическа стабилност. Социологическите анкети показват цялостно разочарование от партиите, които рядко спазват предизборните си обещания. Политиците имат малко време да опитат да променят мнението на избирателите, а при раздробен парламент и слабо правителство, Италия може да потъне в дълбока криза, което крие сериозни рискове за еврозоната и Европейския съюз. Каталуния скоро ще има функциониращо правителство, което най-вероятно няма да прави нови опити да отдели региона от Испания. Това смята бившият посланик на България във Венецуела Лазар Копринаров. Според него няма вариант, в който бившият каталунски премиер Карлес Пучдемон да се върне на поста си, най-малкото заради това, че Мадрид е издал заповед за ареста му. Съвсем скоро време каталунският парламент ще направи своята номинация за премиер на региона, но това най-вероятно няма да е Карлес Пучдемон. Според бившия посланик на България в Венецуела Лазар Копринаров, причините за това са няколко. Въпреки че Пучдемон е единственият кандидат за поста, той няма да бъде номиниран, защото това ще влуши още повече отношенията с официалната власт в Мадрид и ще се сметне за провокация. Освен това, бившият каталунски премиер има заповед за арест за ролята му в неуспешния опит за обявяване на независимост в Каталуния. Най-вероятно сепаратистите ще успеят следващите дни или 2 седмици някъде да излъчат правителство. Това правителство няма да посмее да обяви едностранно независимост, както го направи Пучдемон. Това, което вероятно ще се опитат да правят, е, така да се каже, стъпка по стъпка да увеличават автономията с представата, че в някой момент може да се стигне и до отделяне.
Испанското правителство, начало с министър-председателя Мариано Рахой, вече обявиха, че Карлес Пучдемон е беглец от правосъдието и не биха направили никакъв компромис с член 155, който отне автономията на Каталуния. Испанският сенат прие, че този законов текст ще бъде активен, докато не встъпи в длъжност нов премиер на провинцията. Със сигурност Мариано Рахой, министър-председателя на Испания, ще продължи с тази политика да не допуска сепаратизъм. На негова страна са от една страна европейските институции, от друга страна правото. Според Купринаров, исканията за самостоятелност на различни провинции в европейските държави са икономически необосновани, защото като отделни единици те биха се развивали много по-трудно. В днешния свят, колкото си по-малък, толкова си по-слаб. Като си по-слаб, ти не можеш да се конкурираш с големи държави, с развити държави и така нататък. Централните новини на телевизия Европа продължават. Ето какво ще видите до края на емисията. Лъвчетата Масуд и Терес заминават за Холандия. Египетски археолози откриха гробница на 4400 години. От есента или началото на следващата година Образователното министерство ще търси варианти за осигуряване на трета стипендия за професионалните направления. Това съобщи министърът на образованието Красимир Вълчев. Идеята е този вид стипендия да се отпуска на студенти в специалности, към които има слаб интерес. Целта е по този начин да се стимулират кандидат-студентите. 8 са направленията, в които се усеща сериозна липса на студенти. Сред тях са математика, физически, химически науки, енергетика и религия. Само в енергетиката общия брой на студентите за последните 3 години е намалял с близо 40%. Такива са професионално направление енергетика, физически науки, химически науки, математика. Последните три имаме много, много нисък прием през последните години. То, разбира се, това има много причини. Такова е професионално направление педагогика на обучението по, където няма да има саморегулация на приема. Това, което анонсирахме, вече в зависимост от бюджетните и нормативните възможности, защото знаете, че една законодателна промяна изисква време и тя е свързана и с друг пакет от промени, ще търсим и сентери от началото на следващата година допълнително подпомагане на обучението в тези професионални направления. Било чрез целеви стипендии, които в случая ще бъдат съобразни трети стипендии, ако тези, които са насочени към студентите в всички приоритетни професионални направления, са втори, които могат да бъдат и целеви за изплащане. Тези трети стипендии могат да бъдат и целеви за покриване на таксите за обучение. Грипната епидемия в областите София, град Кюстендил и Пазарджик беше отменена днес. Това съобщават от Министерството на здравеопазването. В трите области се възстановяват детските и женските консултации, свижданията в болниците и поставянето на имунизации. Същевременно от петък е обявена грипна епидемия на територията на област Разград. Светият синод на Българската православна църква ще избере утре нов видински митрополит. На своето заседание днес владиците признаха проведените миналата неделя избори в самата видинска епархия за легитимни. Тогава бяха излъчени двама кандидати за поста – драговитийския епископ Даниил и мелнички епископ Герасим. От Светия синод определиха опитите на някои среди да упражняват натиск и да отправят противоуставни искания и претенции като неприемливи и противоканонични. Съгласно устава на Българската православна църква, новоизбраният митрополит става и постоянен член на Светия синод.
Двете лъвчета, Терес и Масуд, вече имат всички документи, за да може да бъдат преместени в спасителния център Фелида в Холандия. Това съобщиха от фондация 4 лапи. Заминаването им ще е в неделя. От Българската агенция по безопасност на храните вече са издали необходимите транспортни документи. Казусът бе разрешен след намесите на премиера Бойко Борисов. Той поиска пълно съдействие на компетентните органи, за да може двете лъвчета да бъдат конфискувани от община Разград и изпратени за лечение в Холандия. Във вторник се проведе втори протест срещу преместването на животните от зоопарка в Разград в този в Пазарджик, решението за което е на местната управа в Разград. Спасителният център за големи котки Фелида в Холандия вече е готов, временният дом на Терес и Масуд. Той е съобразен с индивидуалните им нужди. Вътрешно заграждение с отопление около 20 квадратни метра, с лежанки, платформи, пясъчники и допълнително средово обогатяване. Лъвчетата ще имат и достъп до външно заграждение с площ около 30 квадратни метра. Това уточняват от фондация 4 лапи. Миниатюрна камера разкрива един ден от живота на белите мечки в море Бофорт в Аляска. Кадрите са снимани с научно-изследователска цел от биолога Антони Пагано и от Геологическия институт на Съединените щати, като част от изследване на поведението на животните в тази екосистема и хранителните им навици. Камерите са били прикрепени към 10 мечки в продължение на няколко години. Геологическият институт твърди, че нито едно животно не е било наранено по време на снимачния процес и цялото изследване е било проведено при стриктно спазване на правилата за безопасност и грижа за животните. И още нещо любопитно. Египетски археолози откриха гробница на 4400 години. Тя е принадлежала на влиятелна жена, приближена до семейството на фараона. Вижте подробностите. Поредна уникална находка в Египет за последните няколко месеца. Местни археолози откриха гробница на 4400 години близо до пирамидите край Кайро. Смята се, че гробницата е принадлежала на знатна дама на име Хетпет от времето на Петата династия. Тя е била приближена до семейството на фараона. Това е първото откритие за 2018 година. Става дума за частен гроб на жена на име Хептет. Тя е живяла около 2400 години преди новата ера. Цветовете са се запазили, както и някои уникални рисунки, от които става ясно, че е била знатна особа с връзки в двореца. По стените на гробницата са изписани ловни и риболовни сцени. Има и рисунки на маймуни, които на времето са били домашни животни в Египет. В края на миналата година Министерството на антиките в Кайро обяви няколко важни открития, включително и на няколко гробници край Луксор. Въпреки това обаче туристическият бранш в Египет продължава да търпи загуби заради отлива на туристи, който стартира през 2011 година заради политическата нестабилност в страната. Британската група Spice Girls ще се събере отново за съвместни проекти, след като Виктория Бекъм се е съгласила да се присъедини към другите певици. Това пишат британските медии. Хонорарът на всяка от участничките в групата ще достигне 10 милиона лири. Лейди Гага отмени последните 10 концерта от световното си турне, почти всичките в Европа, заради силни болки. В пост в Twitter певицата се извини на феновете си и заяви, че е разсипана, но трябва да постави себе си и своето здраве на първо място. Носителката на Грами страда от фибромиалгия, синдром, характеризиращ се с хронична болка, напрежение и умора в мускулите, сухожилията и ставите. Лейди Гага, която е на 31 години, обяви, че отменя 2 концерта в Лондон, първият от които в неделя, както и шоутата си в Манчестър, Цюрих, Кьолн, Стокхолм, Копенхаген, Париж, Берлин и Рио де Жанейро. Купилите билети могат да поискат връщане на парите им от 6 февруари.
Британската поп-група Spice Girls се събира отново. Съобщението от петте изпълнителки идва почти 20 години след формирането на състава. В него се казва: «Винаги сме били развълнувани какъв голям интерес има към нас. Сега настъпи точното време за изучаване на някои невероятни нови възможности в оригинален състав. Със събирането си искаме да засилим нашето послание за женско овластяване за бъдещите поколения». Spice Girls бяха на върха на вълната през 90-те години на миналия век. Гери Халеуел, Мелани Чисхолм или Мел Си, Мелани Браун или Мел Би, Ема Бънтън и Виктория Адамс, впоследствие Бекъм, нахлуха в световните класации с хита си Wanna Be. След няколко успешни албума на върха на славата групата се разпадна. Новите проекти включват телевизионно шоу в Китай и сключване на договори за спонсорство. И накрая спорт. Българските тенесисти разбраха съперниците си в първия кръг на тенис турнира в София. Трима наши представители получиха уайлдкард за основната схема на надпреварата. Това са 16-годишния Адриан Андреев, Димитър Кузманов и Александър Донски, който спечели титлата на държавното първенство на закрито. Топ поставеният на турнира в София Стан Вавринка, който стартира директно втори кръг участието си, започва срещу Александър Донски или квалификант, отреди жребият, който бе теглен в зала Арена Армеец. Друг българин Адриан Андреев, който е в същата четвъртина от схемата, започва срещу Денис Истомин, а един от двамата ще играе с Виктор Троицки или квалификант. Втората ни ракета Димитър Кузманов, който също е в горната половина на основната схема, стартира в първи кръг срещу португалеца Жоао Солса, а победителят от двамата среща Малек Джазири или Максимилиан Мартерер. Номер 2 в схемата Адриан Манарино, който пропуска първи кръг, започва срещу Маркос Багдатис или Михаил Кукушкин. Потенциален четвърт финал за французина е срещу Евгени Донской. Много интересно е в горната част на долната половина от схемата, където номер 3 Жил Мюлер играе във втори кръг с победителя от Андреа Сепи и Михаил Южни, а Робин Хасе изглежда като потенциален съперник на четвърт финалите. Това бяха централните новини на телевизия Европа. Сега останете с прогнозата за времето и повторението на предаването ексклузивно. Приятна вечер!